Здравейте! Аз съм Михайла от Източни Родопи. Намирам се в село Горно поле на Уестърн Уикенд. На гости съм при Бети и Ники от Дивата ферма. И в това видео ще ви покажа кадри от това първо по рода си събитие в Източните Родопи. Село Горно поле се намира в община Маджарово, на 10 км от град Маджарово. Районът е известен като царството на лешоядите и сигурно за това още като завихме към Горно поле, един египетски лешояд закръжа над колата ни, все едно ни посрещна. Не успях да го снимам този път, но тези снимки са мои, правих ги преди доста време от укрития с любителска камера. И така, темата на това видео е животновъдството и по-точно събитието, посветено на страстта на Бети и Ники от Дивата ферма, конете и кравите. С тези двама прекрасни хора се познавам от 2007 година, когато отидохме за първи път в още старата им къща и бях бременна с втората ми дъщеря Майя. Бети пък беше бременна с третата им дъщеря Александра. Бяхме млади и още в началото на бизнеса ни с къщите за гости. От тогава до сега много вода изтече, много се срещахме, пътувахме и работихме заедно. И продължаваме да го правим. Махни! Именно Бети и Ники са инициатори на събитието, наречено Уестърн Уикенд в Източните Родопи, на което в рамките на 2 дни в покрайнините на село Горно поле хора и животни бяха заедно и се учиха един от друг. Едни хора, професионалисти в своята сфера, показваха на едни други хора, гостите, как се подковават коне, как се обяздват коне, как се води стадо говеда и как от това стадо могат да се отделят точно тези животни, които ти искаш. Специални гости и помощници в този фестивал на традиционното животновъдство бяха инструкторите от школата за древни изкуства Багатур. Ние успяхме да отидем на втория ден от събитието и затова не гледахме спектакъла, с който Багатур са открили уикенда, но от останалите разбрахме, че е било грандиозно. Каква арт инсталация. За Бети и Ники мога много да говоря. С тях сме извървели нелек път, докато открием тяхната къща за гости, която беше първата от мрежата къщи на новото тракийско злато. Именно те успяха да съчетаят, да развият и да се хванат здраво за тази връзка между човека и животното. Да си истински говедовът в България никак не е лесно и аз им се възхищавам, че те не се отказват. Много от нас се отказаха или намалиха животните, някои минаха от овце на крави, други изобщо спряха да се занимават с животни. Те продължават и, както виждаме, надграждат постигнатото. Този уикенд беше доказателство за това. Във втория ден ние успяхме да гледаме как се подковава кон и кои са тънкостите на тази професия. Лекторът ни поднесе много интересна и полезна информация, която човек е хубаво да знае, да речем, за обща култура. Така, например, разбрах какво е клинец. Клинеца е това е абсолютно метално остров предмет, който има фатални последствия, ако отиде на грешното място. Както и веднъж я ще пробвам на ръка. Представете си обаче на 1/3 от дължината той да е извит, няма никакъв шанс той да се отгъне обратно и да се отвори. По-скоро ще разкъса копитите по дължина и ще отчупи парче от него, което е много зле. Разбрах също, че има различни начини на подковаване с различен ъгъл, съответно по-стегнати и по-малко стегнати подкови, в зависимост за какво ще се ползва коня. Също и, че още при подковаването се мисли за най-лошото.
Ако се случи така, че конят да се разкове, това трябва да стане по най-безболезненият начин, така че да не му се счупи крака. Аз съветвам всеки, който почва да се занимава с тази дейност, да не разчита на талант, на умения, на YouTube клипчета, на мене или на знания, да разчита на мерни единици. Аз имам в себе си уред за измерване на ъгъл на пита. Как се казва този уред? Ами има го навсякъде се продава в полските сайтове, едномерно викат. Това е подкова. Всеки, който заварява, може да си направи сам си ги транспортира. Но променяйки величината на измервателната станция тук, той ми показва какъв е ъгъл на копитата. Също при движение конят натиска повече на външната част на стъпалото, съответно външната част на копитото се износва по-бързо. И нашата мисия като балансьори на копитата е да махнем материал там, където не се изтрива естествено, а да запазим максимално материала там, където земята го отделя. В крайна сметка научихме много интересни неща, които няма къде другаде да чуем. А конят, който бяха избрали за тази демонстрация, беше красив и доста спокоен, тъй като стоя мирен повече от 2 часа и изтърпя всичките повдигания, подчуквания, самото подковаване, пилене и лакиране. Това било цяла наука. Следващата демонстрация беше от госта Хуан, който е от Испания. Той и дъщеря му са фермери, отглеждат породисти коне, които обучават за състезания. Той ни показа как се сортират крави или дисциплината се казва каусортинг. Така научих, че в конните спортове в западен стил съществува тази състезателна дисциплина, при която 2 ездачи, работейки в екип, успяват да сортират кравите от стадото поред на техните номера. Работата в екип тук е от съществено значение, за да има успех в сортирането на животните. Това сега трябва четвърката само да изкарат. Да, ама нещо не. Да, опитва да изкара четвърката навън. Ай сега 5. I just have to count. So what's there? Wait. I need to have only number 5. Number 5 Трябва ми само 5. Open the gate. Open more. Open. Okay, then I'm going for the 6. I find the 6. I move the 6. Be careful there. Now. На този уикенд бяхме заедно с нашите приятели от село Мадрец и село Пелевун, за които съм ви разказвала в предишни мои видеа. Да посетим събитието, организирано от Бети и Ники, е най-малката подкрепа, която можем да им окажем. Специално да уважи събитието беше дошъл и министърът на земеделието Кирил Вътев.
Разбира се, освен демонстрации на различни моменти от живота на фермерите животновъди, в рамките на фестивала беше организирано и хапване на телешки наденички и бургери с картофки, пържени в телешка лой, а за вечерта се подготвяше традиционното чеверме. Още нещо ново за мен. Това са нушкви. Слагат се в устата на коня и са част от юздата. Ние не останахме за вечерното празненство. Прибрахме се в къщата ни в Тънково, защото по-рано същия ден беше приключил един от детските ни лагери и имахме нужда да си починем. Сами, на тихо и спокойно място, каквото е мястото под летния ни навес. Това беше всичко от мен за днес. Ще се радвам да натиснете палчето нагоре, ако сте харесали видеото, и да се абонирате за този канал, ако ви вълнува животът на село. Благодаря, че ни гледахте и ще се видим следващия път.